Добър вечер и от мен. С огромно удоволствие искам да поздравя господин Любомир Стойков с огромните му постижения в областта на българската мода. Наистина съм щастлива, че за първи път и аз присъствам в едно такова луксозно издание като Манаха за българската мода и този път в издание за мода, а не за музика. Наистина съм безкрайно щастлива и искам да отправя моята и да даря моята огромна целувка, една песен, която заглави последният ми албум. Тя се нарича Целуни ме специално за теб, Любо, с най-голяма обич.